спомням, вече гледаме професионалистите. Това са хора, които се занимават с Нанси на пилон над 2 години. Това е категорията Pole Art, която е, бих казал, типично българска категория, изобретена тук в България, много характерна за нашите танцори, съчетаваща 60% танц, 40% акробатика. Аплодисменти за Ана Димитрова, чакаме нейното изпълнение, което ако и вие сте готови, може да започне.
Йоооо, това момиче, което ви събра очите на Фльонга, се казва Анна Димитрова, нашия втори участник при професионалистите в категория Пол Арт. Силно, за Анна Димитрова!